I got a simple question for you. Here's the question. Do you believe that one day you're not going to live in the world that was given to you? That's right. But you are going to actually live in the world that you dream of. You got to make every single second count. You got to go in the future and see it, baby. And you got to come back in the present. And you got to take that big goal, that big dream, that big reality. That's what I said. You got to take that big reality and we got to take small steps and make it manageable to making your dreams become a reality. Think big, dream big, but start small. That's right, start small. Remember what I told you, start where you are with what you have, because what you have is plenty. That the biggest enemy you have to deal with is yourself. There's an old African proverb that says, if there's no enemy within, the enemy outside can do us no harm. You don't have to personally be perfect. Are you hearing me? There are those of you right now, you should have cut a CD. You should have wrote a book. You should have got in school and got that degree. You should have started your own business. There's so many things you should have done. You should have done, but you didn't do it because you're scared. You believe that you said scared of what? I ain't scared. You are scared. You are scared. You're scared of failure. You're scared to make a mistake. You're scared that you're not perfect. And I'm telling you today, you ain't got to be perfect. Are you hearing what I'm saying? You don't have to be perfect to get what you want, to do what you want, to have what you want, to be what you want. You don't have to be perfect. It's a lie. Респект и уважение. Нека го дадем на Локомотив София в последния му път. Написах тези редове с сълзи на очи, докато се питах и не можех да проумея как и защо бронзовият медалист ще изчезне от картата. Историята на червено-черните ни прилича на онези драми, след които оставаш безмълвен и не знаеш какво да кажеш. Просто стоиш и гледаш в една точка с празен поглед, но това за жалост не е филм, а суровата действителност. Ще ви издам нещо от кухнята. Знаете ли, в този клуб винаги имало колектив. Като започнем от школата, където децата никога не са имали еднакви екипи, еднакви футболни топки, еднакви обувки, но са имали еднакви ценности и ги обединявало една едничка цел. Локомотивът да върви. Да, Надежда е работнически квартал, където нищо не се дава на готово и за да заслужиш нещо, трябва да се пребориш за него. И в живота е така, на терена също. Сложният път към възмъжаването. На стадиона Локомотив истински мъже не липсват. Ръка за ръка, футболисти, треньори и фенове се озъбиха на безпаричието и заедно поеха по пътя си напред. В този отбор започнаха да се оформят лидери. Някои стигнаха дори до националния отбор. Григоров се завърна и допринесе за онзи специфичен локомотивски дух. Димитър Васев и помощниците му не говореха много. Резултатите на терена казаха достатъчно. Трето място и бронзови медали, равняващи се на шампионска титла. Велико! Вчера, най-тъжния ден в историята на клуба, отличията бяха връчени. Емоциите взеха връх и в очите се появиха сълзи. Дори и там имаше нещо положително. Сълзите показват емоция, отношение. Когато започнах да се занимавам с футбол, гледах по телевизията едно интервю на Кристиан Добрев, в което със специфичната си усмивка той обясняваше на репортерите как ще опази лекота противниковия нападател. Звучеше толкова самоуверен и сигурен. Докато гледах интервюто, си каза, че този човек е толкова твърд, че едва ли нещо може да го накара да се разплаче. Грешал съм. Железният Георги Марков също не се издържа. Тъжният капитан Александър Бранеков държеше в ръцете красивата си дъщеричка, на която след време ще трябва да й обяснява защо татко и вече не е в локото. Всички футболисти заслужават по една добра дума. Всъщност, заслужават много повече. Заслужаваха да играят в Лига Европа, заслужаваха да играят в А група и до година. Заслужаваха много повече уважение. Накрая няколко думи и за феновете. Те отново бяха до своя любим отбор и винаги ще бъдат. Понякога са обект на закачки, че са малко, че не могат да напълнят и един вагон. Но това, което имат в сърцата си, никой, ама никой не може да им го отнеме. И те демонстрираха своята любов с нощи. Един от плакатите им гласеше: честта и верността не се продават. Благословени са хората, които притежават тези качества. Всеки един истински локомотивец ги притежава. Затова не страдайте, се гордейте.
is right when hope is gone or out of sight. We know our numbers may be small, but we will rise again. Take us a backs against the wall. They'll never make us fall. Cause in the end we will prevail. Never surrender. We have always been this way, for as long as I can remember. Never surrender. Never surrender. Word of minority that we ain't weak. We won't turn the other cheek. They will beat us up every once in a while. We'll come back with a smile. We'll make sure that we have last. We will complete our quest. We'll show the